Ето на Цептер как излиза парата, как е страхотно инхалаторчето и си дишам сега за отпушване на носа, тъй като ми е студено на краката тук в помещението и аз си отпушвам носа само с този пулверизатор-инхалатор, който е на Цептер. От тук се включва и от тук се изключва. Направо е прекрасно, мили приятели, може всеки да си го поръча. Телефона ми е 0889-89-30-98. Аз съм едноличен търговец, Ета Димитринка Благоева в град Лом. И винаги може да ми се обадите да го поръчате, тъй като ще си дишите в стаята чисто, пречистен въздух, а също може да си закупите и устройството, за което също мога да ви разкажа за подобряване на въздуха в стаята. Това е, ето сега ще ви го покажа. Ето така. Ето го на мен. Аз не можах да превключа на камерата, както... Ето сега ще ви го показвам. Това е за пречистване на въздуха, личен пречиствател на въздуха на Цептер. И за това аз ви показвам, както и на този, ето го, на Цептер. Слагам масло, вътре съм сложила в момента масло от лимон. Винаги може да поръчате маслата по всяко време и да си ползвате. Аз съм човека, който може да ви ги набави. Ето, виждате. И така аз с удоволствие споделям с вас, тъй като всеки един заслужава да има такива уникални продукти. Ето, изключвам го от тука. Показах ви и ще направя видео още едно за него специално. Ето, погледнете. Тук горе се отвърта, слага се водичка и от маслото, което искам да сложа. И така. Хубава вечер и хубава седмица, мили приятели!